Ой, хочешь мусор? Сколько напромнешь? Изволи. О, ты скалчик, майко. Аре! Бре! Друж! Вечер! На... Едно 180 на стъпалата. Как се въртим в кръг някакво. Чекай! Ако не направим, хората пресечат. Ади бе! Един. Един Исмаил ще ударим. О май к***. Как ты? Perfecto ball, super run. Ого-го. Пак. Този ветър, бате. О, майко. Не спя да завърча как трябва. Чай, че ти много са веем. И чакай да отихне малко ето. Ой, ти не обичана съм. Ти не обичана съм бърда. Аз как ми записам. Не от гумата, гумите ми са low pressure shuttle.
Не, смисъл, сплеснал съм просто. Ю! Я дай пак съм го фак. Нещо много ти е дал към уши. Да. Ес! Ес! О, майка му, кон, бе. Е, бати конте! А! Shit. Yeah. Yes. Got it? Yeah. Ah, she's
Право се ударих някъде е тук. Целият ми крак е стръпнал. Съдил съм с крака, теж. Бутал в правото и хава, що ми тръгва? А, по него стъпах. Бе, да искам, я щупих. Кога ще мога? I've been getting money, where the fuck you been?